триъгълника на Карпман. Жертва, спасител и агресор. И как този триъгълник се предава в рода ни. Здравейте! Казвам се Деница Владимирова, тета практик, констелатор и практик по акашови записи. Защо всъщност този триъгълник на жертва, спасител и агресор се предава в рода? Ами, веднага ви казвам. Когато малкото момиченце или момченце е било в семейство, в което е имало този триъгълник, т.е. тати е агресор, мама е жертвата, а детенцето е спасител, твърде вероятно е, пораствайки, то да продължи този сценарий. То си продължава да си е спасител, попада постоянно на хора, които са жертви или на такива, които са агресори, за да може да спасява жертвата. Или пък влиза в ролята на жертвата, за да може някой друг да я спаси и агресора да я атакува. Така че замислете се, скъпи приятели, в какво семейство сте отраснали вие? И ако вие сте били спасителя на мама и тати, то не се чудете, че сега може да се в ролята на жертвата, в ролята на спасителя или в ролята на агресора. Време е да освободим този триъгълник. И ако сте готови да поемете отговорността и да промените това, и да спрете да повтаряте това нещо към вашите деца, да го предавате, то потърсете ме да работим заедно. Прекрасна и благословенна вечер!